bio tu kafe či sa svem si rodni stali ni šta ta černi rycer čekaj gledaj no ovo je jaka igra brat dva se mi ljubim ti igri brat dva se mi ljubim ti igri ček nema takav kef ček da je flash malo v ritama sad tuka аз на PlayStation стигнах малко по-нататък, брат. Сега тук е фаната тая Oracle, която е на компютрите у нея момичето. Тя е дъщеря на полицай Гордън, на полицая. И той е топло, защото е фана, брат. Сега ние отиваме, но тя няма да спаси, той ще се гръмни сама. В смисъл, той вкара някакъв газ, ето със страх и тя се гръмна сама, брат. И батна пред нея и сега ще виж как ще така. Ако ми кажеш, че така върви. Чакай. Та, мишка, човек. Как върви? Еее, човек. Еми, ако ми кажеш, кое е най-бавното, брат? Сбърках се игра, брат. А, добре. Припомнях си. Окей, хора. Че не случваме се към Барбара, която... Е... В случая е хваната припръч. Оу! Тук имахме танковите. I saw a body chained to a wall earlier. This town's better off covered in gas. Та ще вкараме и Стефчо в ситуацията, хора, защото тук се изисква малко повече мислене в тези игри, хора, защото знаете, че... I'm telling you, man. Не може... We should have got out with everyone else. А, добре. Are you nuts? We got the whole city to ourselves. Yeah, great. Ще трябва да... Батман, когато си трябва да мислиш как като него. За да... Така, имаме 20 метра. Аха. Окей. Той е влизал. Да, ето е Барбара, хора. А то ние не сме пуснали стрима. Много интересно. А? Как като пише стоп стриминг, брат, значи бачка. Его е? Нали? Да. Его е на живо, брат, как? Интересно. А? Тук сега се гръмва, брат. Отиди, отиди. She's gone, Alfred. What do you mean? Barbara. Scarecrow was punishing me. Много тъжен момент в играта, че. No. Това като цял филм, брат, само не ти играеш. I should have protected her, Alfred. She's dead. Защото не барах там, скривали, защото врати от бляка, по тя инвалидства, не му обягава. Stag's files have revealed what the cloudburst does. It's a dispersal device. Sir, don't you see? Scarecrow has the means to engulf the entire city in fear toxin. You stopped him from making it operational, but it's only a matter of time. Понеже миналата игра убихме Джокера и то Скеркро му даде някакъв газ, сега цялата игра му се предвижда, брат. И му говори. Да, виж го. He is wondering how he can live with himself. Като съвестта му говоря, ама е Джокер, виж го. Паше го такова, брат. Изгорил. Ма той не е Батман, ами той е само с такова. Oh, you can't bring her back. Let Uncle Jay take charge. No more bad memories, no more pain, no more fear. Scout on. Alfred, run a satellite scan of the city. No moment. Let me know the instant you locate the cloudburst. No moment. Of course, Sam. Най-големият детектив, брат. Триш човек. Was immune to Scarecrow's toxin. You think she will help? She doesn't have a choice. Отиваме да вземем IV. Какви сте вие, бе? Ще му удариш.
единица. Парле батаранг. Загара! Гледай се. Готов ли си? А, не фото. Как беше това, бе? Къде е това? Къде е това, бе? Аз съм забрал контролите, брат. Чакай, бе, чак. Ти лут ли си, къв си? А, ебо е. Two-Face, Riddler, hell, even Penguin. They own this town. They always will. Так, а. Ай, брат. Да си тухаме при Айви, брат. И... Тут целият град е... Той успя да евакуира всички хора и сега тук останах само те, брат. Каралката лут. Good to see you, Batman. Yeah, okay, okay. Hey, man. You okay? Watch yourself. Did I have your check? October 26. Check out. Оф, хора, къде беше тук тая Айви, че нещо не мога да се задразна така, брат. Това кафе, бе? Ей, Батман, как ти дума? Ще бе на един, няма ли си станеш по-добре, майкът? Не с малко повече уважение, бе. Some of the guys around here are getting pretty worked up. It's not good, Batman. Аз се притеснява ти, момчета. Само няма да се притеснява ти. Нали затова съм тука, бе? Никой не мога да го нарани. Ей, го е, стой, колко метра. What the hell happened on that airship? Scarecrow took the cloudburst. I'm guessing that's bad. Where's Gordon? He's still looking for Barb. I can't. Що по някой ход, защото игрите си трябва да го хубаво да се слуша брат. I need your help. From where I'm standing, you need a miracle. Why didn't the gas affect you? You are scared. You would be too if you knew what Scarecrow's planning. And I should trust you. Why? Because without your help, every plant in this city will die. Тя ли така по разденията ми като предпеса си? Не знам кодове, модове. About that miracle. I created a spore to counter the effects of Crane's toxin. Сега ще закараме някъде, брат, и... А, сега трябва да си едно цвети... Виж как влиза, брат. А? Каракато, брат. Cash, the shutter door isn't opening. What's happening? Има танкове, брат. Neither do I. Open the shutter door and I'll scan from the rooftops. See if I can find a weakness. Чай, че ще на такова. Scan Dark Knight's cover, don't identify the weakness. Аз сега не трябва да не видиш. Да, добре. There's the tank. I'll need to scan its hull to find a weakness I can exploit. I need to zoom and focus on the target to scan from this. I'm too far away to get a readable scan. Dark Knight. That's the rear scan. Now I need to scan the sides. That's the right side scanned. I just need to scan the left side. I've already analyzed this section. The Cobra drone has enough firepower to rip the Batmobile to shreds in just a few shots. And its armor is too thick for my weaponry to penetrate head on. However, there is a weakness.
Quaka bege kvo? Quaka me prašta pozdrave. Shot with the Batmobile 60mm cannon should take it out. Pozdrave na njegu. Destroy the Arkham Knight's Cobra drone. Okay. Kada imam Batmobile, ove? Okay, sja. I need to get out of the tank's range before I can call the Batmobile. Kada je Batmobile, ove, ček? I need to get out of the tank's range before I can call in the Batmobile. I need to get out of the tank's range before I can call in the Batmobile. Čekaj, tu koli beši, ve? Da. A? Prijatelj stream, to nismo pošli na 8 časa, već i... Udej čovjek... 200 и... почти 270 човека се бяха събрали, бах малко. Чак да не повярваш, че. Къде е танка, бе? Къде е танка? Трябва да застанем зад дрона и тук. Ето го. Така се превръща в танк, колата. Виж, от 20 човека, 45. Да. Мерси, братле. Ай, момчето. Ай. Ей, бах ти тъпия дрон, брат. Е, ни го ли оцелва, човек? Супер. Ти ми да горетни колата, брат. Смани тая работа. Ще видиш. По-силно оръжие май вече, че. Виж как кола го, брат. За какво така, че? Е. Що е коя танк, брат? Няма цяка иде. Глед. Сима, тайни входове. Иде, Коста! Да се фаниш за глад! Ао, мерси, мерси, мерси. Как да стана топошка? Просто цъкаш follow бутона и то го изписва. Три драфта направихме, хора, Коста на... О, нови апгрейд на гумичи. Какво стана? Какво друго апгрейд на само гумичи? Виж кога е мръсна колата, брат. Не може да намалим малко графиките, човек. Нищо, те са на лоу, брат. Мерси, лека нощ. Лека. Ботанически градини. Гей, бъде, за какво така забива, човек? Това е заради мишката, човек, защото е много бърза. А не е от играта. Мишката е адски бърза, човек. Тя не е... Така мишка не се грезе, таки... Това е, брат, тя... Такава е мишката, човек. Това е най-низката степен. Ей, кобра танкове. Thanks, Alfred. I'll need to take them out before I drop off Ivy. Брат, кажи ми ако ги видиш, едни сини. Такива. Трябва минем зад тях, защото Инджи не... Инджи не мога го отрепиш, брат. Трябва минем зад него. Искай да е. Фак. Ляво, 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 ляво. Ляво е направо. Ляво е в тях. Не, трябва да... трябва да е да. Трябва
Тя ще се качвам аз някъде, брат. Аре! Това е купираме, брат. Още един дрон. Бах тях е Батман, брат. Къде е, брат? Ето ми, брат. Супер рекорд, хора! Отде 266 човека бяхме. Това е най-новото, което съм докарал на един стрим. И не, утре няма да стримам пак, но обикновено стримам вторник и четвъртък. Като мога. А, както мога в други дни вече, казвам в YouTube канала ми. Айви оставаме. Толкова голям бил. We're here, Ivy. What now? Ето виж, играта на нас ни лагва, обаче на стрима върви перфектно, виж малко. Гледай сега. Да. Гледай сега. Ето виж, играта на нас ни лагва, обаче на стрима върви перфектно. Брат, не знам за какво така, човек. Няма някакви дропнати фреймове от началото на стрима. Това е много добре. Интересна е играта, брат. She still holds great power. Ця трябва да... Lucius, I need a way to track the ancient system. It's deep underground. I'm sure I can throw something together. Та не брат, то се цел. But it may take me a little while. Come to Wayne Tower when you're ready. Thanks, Lucius. Alfred, give me an update on Gotham's most wanted. 13,000 общи views вече. Nightwing has been tracking another of Penguin's trucks. This will undoubtedly lead to another cache and a chance to rid the city of Cobblepot and his flood of weapons. We also have a robbery in progress at the Bank of Gotham in Chinatown. Surveillance footage confirms that the perpetrators are known associates of Two-Face. Perhaps Mr. Dent has misplaced his coin. Whatever his reason, he needs to be stopped. Thanks, Alfred. Някой е цъкнал. Two-Face, ама нямаме време за Two-Face ние. Се караме по правилата. Alfred, I'm heading to Wayne Tower parking garage. Let's see what Lucius. Ей, там на паркинга наш, там на паркинга на чакат 1000 танка, брат. Там на паркинга на чакат, брат. Повече от 40 танка на чакат там. Да ти кажа ли? Сега ще видиш, брат. Много кофти. Не, нямам време за такива излишни бандити, човек. И без това целия играта е в бандити, аз опитвам да спра най-големите. Целия играта е в бандити, бе. Ти като поне като спреш най-големите, поне е такова. Uninvited guests. Not for long. Hey, Batman. Ah. You want me? Fuck. Man. Ти де?
Prawdziwe rakiety mam. Cicho mnie zgrała ta brat. No sobie człowiek. Nogu sobie człowiek. Acki ze mną. Zwłaszcza ta mała. Ajde. Lucius, we can't risk another incursion. Lock the building down and transfer the production to Alfred. Consider it done, Mr. Wayne. Good luck with the gardening. Aye, that's the same as well. Hey, go fire sonar, we. Ooh. Helicopter. Нет, как если димливо? Very good, sir. I found a way to track the root system to Gotham. Follow the roots. It'll take you where you need to go. Оп, как вы? He's here! Чакай. Yes, she's gone now. Вышли двойни такие вот. Где все? Твои смотри, не брат. Виж, мапа показывает, брат. Треба да намерим нечто, брат. Дървото на Айви. Нещо да покажи. Отивай към корените, брат. Даде, даде. Отивай на там, дето е по-късно. Ей го, виж къде е. Get closer. Ма не трябва да отдолу да минем, брат. Трябва да отгоре. Чакай, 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 чакай. Ще минем по стълбите, брат. Далек постана. Растението, брат. Той е добро, брат, спокойно. Да. По-скоро по Айви му кажа да направи. Те искат да го убият, сега ние трябва да го пазим, брат. Виж, виж къде са. Да, това те, тук е Protect Ivy's Plant, разбираш? Да, да пазим разстоянието, брат. Черния рицар в действие. Чакай малко. Аз имам една джаджа, където е. I need to take out the militia attacking Ivy's plant. Той има едно меню, което се отварят му, къде беше, брат. Няма време за него, брат. Диспутер, ремонт контрол, лайн лаунчер, хакен девайс, направо. Дай сме го на батаранга, поне да защими той толкова големия, брат. То бе ли е много гаден, човек. То гакни ли да е? То трябва да се стъпи.
защитава батаранги ти, брат. Бах, мамо, че. Това е Стефчо, хора. С тези от вас, които не знаят. А тя растението ще успее да махне токсина на плашилото врат. Alfred, tell me you found the cloudburst. Това Алфред 24/7 въртал, човек не спи. Чисти цяло имение, цяло имение, дето живеят само двама човек, той чисти цялото имение Уейн, брат. Поддържа пещерата, цели нови компютри, дяди на Батман прави всичко той. И постоянно е с него да му казва всичко, всички седи по има нови, кой къде отива, брат. Се него няма втори. Чисти! Защото иска чисти ни, брат. Храна, мрана, всичко му осигурено, брат. И си продължаваме към мейн мисията, брат. Alfred, I'm heading to the movie studios. Prepare the analysis of the Arkham Knight's stronghold on Founders Island. Batman се върши той едно рад. Както тръгна. Но... Виж, Готъм е целия във вода, брат. Та Готъм е това, бе. Нали знаеш? Нью Йорк. Та Нью Йорк, бе. Защото Готъм град няма, брат. Готъм град няма. Ама... Готъм Сити. We just had a bad issue with freaks dressed like clowns. Ей, хора, други имаш FIFA някъде 3 часа. Сега да завършим стрима, пък и да видим какво ще се случи нататък в Батман. Нещата... Ей, топа и толкова къде се намери, че. Нямам време за теб, Ридвар. Защо нямам никакво време за теб? Да. Тук сега тая Харли Куин ще... Robin's down there right now, planning his life with Barbara. Probably thinking of names for all the little rug bats they'll have. What a lucky boy. Sir, how are you going to tell Master Drake about Barbara? He'll be devastated. He could do something dangerous. I'm not. Master Drake, not yet. Team Drake, Robin. Focused on the cure. Как ще кажеш на Робин за Барбара? Да, Стефчо спи в нас. We have to make sacrifices, Alfred. Consider those sacrifices wisely, sir. If he finds out she's gone and you didn't tell him, you will lose him forever. Ще му кажем спокойно. Няма да се притесняваш, Алфред. Сега тук ще награбат човек. Его. Worse. Glide into the relay drone and examine to find a way to defeat the drone force. No, it. Oh, сега тук на чака на нот. I thought for sure you were going to tell him. Come clean like you did with Gordon. Ah, but you realized why break him now when we can crush him later. It's classic Joker. Something truly beautiful is happening, guys. Защо дойде тук до нас, брат? Ей, виж го къде. Bat infested cave of a mine and it seems like you actually believe it's cure. Той всякъде ли е с... Той има фума, брат. Нищо няма да направиш. Само той го вижда, само Батман го вижда, ама той понеже нали ние играем тимито на Батман, брат. И ние го виждаме, брат. Какво да прави, брат? Какво да прави, че? Поне успях ли направим слушалките, брат? Слушалки? Дъбачката? Да чуваме и двамата. Няма. Къде се наврях в тия блокови тук, човек? Глед, само лоши ли е коста? Някак ти да виждаш нормален човек. Няма човек. И сме ние. И ние сме. Ние не сме нормални човек. Ние не сме престъпници, брат.
То е това, което го прави Батман, и той е престъпност, брат. Ти какво си мислиш? Престъпност е, човек. Какво? Да ти той ги прибил до смърт, брат. Ай, той не ги убил, брат, ама ти... Той... Ти го вкарай болница за 3-4 години, брат. Пък. Не ги убил, Батман, никога не убива. Тоест, давай. Тоест има такова. Е, нали, двамата му родители са... Ги убиха пред очите му, брат, като е бил малък и... Той никога не е бил човек, брат. Само ги прибивали, бе? Да. Е, толкова ги убиваш. Чай, че тук има някакви, дето... Спрат на голямата рата, някакви... О, тук сме банката, Готъм. Никога не е убил, брат. Сега отдолу или отгоре си гледаш тук хора? То това ми показва, бе. Его. Дрона! Дай да го убим този дрон, брат. Да го таковаме. Това не са на него, бе. Ще да се фани на дрона, човек. Това ще паднем на него. Веднага знае кои кабели, кои всичко. Какво да направи? Единственият, в който заслужава в момента е той. Мерси много, човек. Това е... Днеска много хубав ден, между другото. Окей, ми нова джаджа. Къде служи в толкова, ако ме кажеш? Сега става тук много сериозно, че трябва да ми помагаш. Да ми казваш, брат, чули? Защото не успявам да виждам всичко, брат. Че първо... Трябва да хакнем първо самолет, че. Това е моят план, да ви е там мислил ги нещата. Трябва да унищожим. Чакай, чакай, чакай. Той вече знае какво да прави. Но това е главата, брат. Цъкни го този дрон, е. Ще гръмни, гледай. That's the first radar tower dealt with. Probable malfunction. I'm assigning tech now. Radar tower P, prepare yourselves. Гледа се, Супермен и почват мазна кетчен и ще е върху. Нее, това ще е уникално, че кама няма. Какво? Кое бе? Виждох на въжето. Как скажеш това да го фърля, бат? Батаранг ли бе? Батаранг. Имаш един такъв батаранг, дето е... Виждох. Ти го управляваш. Давай, давай, его. Снима камера и се връща. Его, ремонт контрол батаран. Да. Мое да го увеличаваш спид. Давай, давай. Да. Айде, ма. Само ли да има псове, чак. Ай. Отиваме да бутаме това, брат, и след това става много страшно. Обаче хора тук строят... Тук както на трейлера на... Както на филма Батман ще супер ме вижди. Тук се строи... LexCorp. Демек Lex Luthor. Някакво се определи за бъдеще. Демек Супермен. Аз така, първият път на PlayStation се напиках, човек. Стреснах се. Да. Scared of his own reflection. No. Това е много опит, това деца фаща, брат. Това е просто, брат. Това е върховно, човек. Това къде е, брат? Спайдермен. Чай, че има оръжие, брат. Да видим ли... Чули ли са винаги как Батман действа по филмите? Ей, сега ще разбереш. Да не го усетят. Чакай, те колко са? Виж, пишете веднага Condition, unarmed. Ти как му дупка сърцето? Condition calm. Calm. И ще сега да ги наплашим. Armored. Айде. Къде са?
Ти ако се появиш из невиделица, ще има... Батман има нова... Та игра има фирма от Takedown. Понеже е така на такова сърцето и ги взимаш по 3-4. Нима да са такова, още да се осъзнат къде са. Е, си, дай да използвам... Дай сега да използваме ремонт контрол батаранга. Кой да ударим? Това громадния. Не, он е в края, брат. Да му да е това. Стой алерт, ман. What? А то нинджа е? Толко доджан човек, видя ли? Аре бе. Ще учиш ли? Ще бачкаш ли какво ще правиш? Това е фана, брат. То не мога доджан ще такът. Как му доджа на толкова големия това, че? Как го бей, брат? Не мога го такъв вече. Пук-пук. Колко съм, бе? Един път да се ударя. Ще ме ударят. Нямам кръв, брат. Ай сега някой ако дойди. Стрима е до 4. Толкова? От 8 до 4. А? Чакай сега тук, че трябва да ги дистиковам тези дронове, тези оръжия. Има само 15 секунди, брат. Оставете ми, обърнете внимание на стрима, супер е. Емир си, брат. Така, виж се, брат. Значи... Аз надявам да върви добре, защото аз не съм видял от началото как върви стрима. Къде е ремонт контрол хакинг девайса, бе, човек? А. Значи гледай се, брат. Каква ми е това? Имаш 10, имам 10 секунди, брат. 6, 5. Да го унищожа. Сега другото вече е лесно. Вади батаранг. Так. Ай, покой. Ай, брат, играй. Алфред, I've dealt with the radar. Now there's just the trivial matter of a long-range missile launcher. Hey. Once it's been taken care of, I can deploy the Batwing to scan for the cloudburst. I'm heading there now. Скочи, брат, задържи спейса и скачи. Отивай към удивителния. Задържаш спейса и тича, брат. Спейса и тича. Нищо лошо, бе. Нямай, брат, не дей гледай така нагоре, че... Чакай. Там си. Кога? Много як филм, човек. Да, помнат. Чакай. Не бързай, брат. Дай детекшн ви. Ива малко по-надолу. По-някъде, по-низко. Скучи, няма. Ти ще завиш последния момент, брат. Иди по-близко до тях. А, така. Няма нищо, брат.
nema ništa. A, sve se kaže to drugo, ubijavljeno. Hrbe, lupo mu šeček. Arijel, ne, ne. Daj na do. Digni se. Once in a lifetime opportunity, nema da može brati. Turn down a chance to kill Batman. This will go down in history. Sada ćemo još. Kde je? Ostaje go, brate, ostaje go, drone. Ostaje go, češće vrnje, mislim, treba tako još. Mi njima je tu kada... Čekaj malo. Yeah, it's at Gotham with Bane's crew way, way back. Stoj, stoj, stoj. Stoj njima o tebi, od spokojno. Te treba da, tva, tva, tamo Dragona će snišći. Ajde sad Dragi svaljiš, brate. Ima tu uređe, obače, nimaje. Enemy detection. Nijam im mnogo vreme da ispoznam i detective vision, brate. Daj to prvo da se ima. Jednaga sad, kontrol i desen buton, kontrol i desen buton. E, ni može. Kontrol i desen buton. Uvijete, kasta. Bjagaj se. Fear imaš. Fear imaš. F, daj F. Vidjet. Mrdni, mrdni, mrdni. Dobre. Ne, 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 tamo. Desen buton, desen buton. Desen buton. Kaj će se sedi nekaj gori? Flizem napravo. Ima na brat čotu. Napravo. Kaj će se gori, kaj će se gori? Spokojno se, ti ne znat kada si. Nego gledaj tank. Kik se daje. Da ugleda me. Trima, ošće trima. Spokojno. Ne, ne, ne. Nije flizeti kada brat suređe. Druge, druge. Kak na ovakav? Lagaj, bak maksa, maksa. Maksa, maksa ću trepat, brat. Brzo, space. Imajte što te streljati, brat. Ne, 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 makaj se! Ataka. Prosto frči, brat. Davaj na tatu. Ataka. Pa ti kazam, brat, ti sam super malko. Što da ja spravo nogi svoj obrat? Olekar, ja sam, čak sam. Daj, daj. Ti treba da je silent takedown, daj mi njih zgrbaj da ih faniš kada ih utkodim vruž. Čak, čak. To su dvama, brat. Treba mi njih zati, jah i može i vama da im blesniš u gojići. Čekaj, ej, te srde tako. Ej, sad njih, ej, minji na leo, minji na leo, evo na leo. Sledi gus Higgs, daj Higgs. Spokojno ima, ima vreme. To čakaj, počne ja zarežda toga. I se oči dekada do tva. Ima imaš dva varianta, brate. Jedin je da guzaš i mi tiš batarang, drugi je da go trepiš. Ili... Da iš čakaš sa tako od... Da, samo FIFA igraja. PES igraja, no... Koji? Da, eto kod ko. Egi dvanata. Ne, ne, brate, što ubijat. Jedin je go učili s batarang i drugi je go streljava. Desen buton na pravo spresti ovaj. Kaži kada je batarang. Desen buton da je. Zadrž. Eno. Čakaj. No, ne, tka sam da vidite kaži što trepi, brate. Čakaj. Ena, o, skačemo na onju. Čakaj. Čakaj, čakaj. Daj Higgs, daj Higgs. Hej, špadniš. Kada je drugi ovaj? Daj Higgs, brate. Drugi je vatri, flizajmo. Flizajmo da je. Bio je go brzo. Brzo? To kada je frkna? Kada je skači to? Ego, ego tam. Čakaj. Tame, tame, tame. Ego. Viš, viš košina. Ne, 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 ne! Što ubi, brat? Ubita. Brat, ti ne misliš? Ne, ne, ne. Ne, očak. Cijelo to je. I won't let you down, Bruce. I'll keep fighting. Always. Ne, ne, brat. Ti trebaš da flezniš do ovog šahti ti da ih zemiš. Pa sam da umre, brat. Ko je dva, brat? Kada ga ima? Manić je umirao, brat. Dete ka, komiksi ti. Kada je? Ne, mi to komiksi je najoriginalan ti ništa, prim su tamo. Znači ih svoj za pomalko od 0,20 sekundi, brat. Ja sam level upnao. Hora.
4 човек сме 12 и половина бахма. Лера. Толка, толка. Сам фюр, спокойно, гледай се какво става. Да, чуде, видя. Виждат ли ма сега или не? Тъпи се, брат! Човек, ти трябва да си бахти мумния, да виждат на 10 метра. Спокойно бе, пичове. Спокойно бе, пичове. Само няма да се притесняти. Много се забавих, човек. До сега трябваше да съм ги свалил 5 пъти. Изгубил съм форма, брат. Знаеш кога ги прави по-нямане? Ей, сега ги правим, брат. Ей, сега ги правим. I have been an able to locate the cloud bus. Не, не, брат. Ще довършим стрима с Батман, брат. Малко ли време беше този стрим, че? Дай да минем с тези пичове, деца вътре, брат, първо. Брат,
So the knight keeps telling us. You're all giving the bat too much respect. You think he lasted this long? Yeah. And about to run out. Damn it. Signal's gone. He could be anywhere. There we go. Тя тук шлем пустой беше. И как ни убива брат като... Давай го тук. Трябва да се махнем от тук, брат. Разбираш. Ти като свалиш един, те отиват пред него, брат. Там долу има един, брат. Правим ги, брат. Вие сте такива. Как да не убива брат, като теб мен като такава шибни човеки. Аре да, иди при оня пич. Трима ли си тука, бе, никадърници? Не мога да ги убиваш, брат. Не мога? Можеш. Ай, мерси. Харабе, отидах, брат. Айде, свалих ми. Та, представяш ли как се вариш някакъв прилеп от някъде изкочи, брат? Дебил да си гледа работата. Сега какво правим? Благодарим, а как? Поправи, човек. The armor on the missile launcher is too thick for me to penetrate. I need something with a little more punch. It's being protected by a defense shield. I can lower it in the control room. А, control room, верно. I'll stay in the control room and bring a car in remotely. I can't let the militia get in here and re-enable the defenses. Alfred, I need you to lower the bridges. Of course, remote control of Batmobile, brat. Примерно, ако нещо се случи, той идва и си кара колата, брат, и тя идва го спасява. Ето е. Виж? Те сега си мислят, че ние сме с колата, брат. А? Не. И сме там, е в контрол рума. Че сега да ги вземем те, брат. Чай, че тук става много опасно, че. Аз забравих за това.
Това не може да се... Това забравих, че това не може да се убие така, брат. Айде, low armor. Ти си на мега малко, брат. По-добре да рестартираме, брат. Че виж колко много има. Пет танка има, брат. Как... Виж как такова колата. Еми, трябва да умра, брат. Пет ATTS от тези трудно се свалят. О, май. И ТТ не може да се убиват така, брат. Много интересно, какво ще направя. Това не че е невъзможно, брат, да ги вземеш. Какво ще стане? Нищо. Иска да скокни, брат. Това е много добро с колата, но... Мачай, че аз в началото си такова, брат. Бах ти дългия стрим, чак. Бая, дълг, че. Сега ще почнем още по-рано, брат. Е, сега минаваме, това е тази мисия. Има танкове, че трябва да... Това не мога да оцели никога, брат, така. Бах ти тъпия танк, чак. И то трябва да го взема. Че е бърза колата, чак. Видях. Удариха. Те един хити свалиха на половината кръв, брат. Бах ти. Пак на зеха, брат, няма. Пак на зеха, брат. Той откъде стреля. Пак ли е, брат? Давай, чак. То това е много бавно, брат. Ние трябва да има и тук, брат, много. Батман ли? Ей го е там. Батман е там, брат, ама ние трябва да атакуваме. Първо трябва да свалим дроновете, брат. Ще виж, че. Чакам аз да отиш. Ако застанем, ако успея да ги вземем вътре, брат. Трябва просто в гръб да ни вървиш, бе, сте не може. Чакай пак да тук. Къде е, брат? А? Чакай се. Чакай го. Къде идва, брат? Ти го отлиш. Точно, там е, брат. Отивай, чакай. Бах ти танка, чакай. Така сме точно срещу него, брат. Дай да заобиколим, брат. Бах ти коста, чак. Перфектно. Другия къде? Ай, той идва по същия път, ще дойде, брат. Ще дойде по... Бегай! На ко съм, брат? По същия път. Същата тактика. Да. Само че този път не го виждам, брат. Айде. Фу?
te od druge prstečke. Znaš što kači gore, nane? Da, izvan. Vidjato, slizaj brzo. I'm coming for you. I'm coming for you. Sve li kačiš kontra iz zemlje. Što ga pričukam, brad? A? Što ga pričukam? Da, brzo nego. Kade? V grbcima, eto ga. To je obrošta od tuka. Za privatman. Strike team Delta deployed. They're heading to target location. You're trapped, Dark Knight. You put up a good fight. Виша, леся. Виш? Дропнахме със склад това, брат. Так ви се чуя. Айде. Ей, тук трябваше да направим нещо, брат. Ей, моля майко. Йес. Мярай се, чакай да ми хората кога. Доколко ще стримаме, сигурно след тази мисля ще спрем. Его, Аркам Найтс. А това е бившия Робинчен, който беше мъртв. Лош ли? И... иска да отмъсти, иска да се отмъсти човек. За какво е? Защото Жокера го набара, брат, в един склад, го вързая с една бухалка, го приби до смърт, брат. И после го успяха с живот и той тази на Батман, че не успя го спаси, брат. Пък всъщност... Виж, ние сме горе сега. Ние сме горе. Готов ли си? И всяко лошо е. Иска да ни навреди на Батман. Виж го. Искаш на Батман ли да навреди? Да. И... Who are you? Who are you? Силен ли? No. И брат, той Батман го е тренирал, чек. Защото той е бил робен. Той знае всичко за него, брат. Да. Разбираш? Ай, как избяга, брат. Копля. Ах. Представаш какво толкова хората бият, брат, така? И той пак... И той ги прави, брат. А, ти ножове ли имаш? Прави, брат, супер много. Един човек и то в такава тясна стая, брат, айде имаш пространство. Вие доджва ножовки. Ай, убих. Един до друг, брат. И той подскача, удря, и то... Ай да подскочиш, ху, да ги дожиш, ма той ги удря силно, брат. Ай, убих. Бах ти гадния това, брат. Това много гаден, чек. Скеркро, по-шилото. О, видя ли? Спускай димка, бе. Какво го направи? Ай, че го убито. Дай сега други ще да. Тесния бутон да дойде. Да, ама аз гледаме, натискаме джаджите, брат. Не го ги прави. Той ги зарежда, брат, виж. Той беля. Аз това ги фаща, виж. Кой е арбата ранг? Коде? Батфлоу. Как се чупа само някакви кости чупени, брат. Беги, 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 беги. Той само ги зарежда, брат, пак те тъпока.
Tell me you have a name. I don't, sir. Of the few Arkham Asylum officials who weren't recaptured in the city, none of your He's not a ghost, Alfred. He's got training and a grudge. Widen the search to include anyone ever committed to Arkham because of me. Sir? You heard me. That's a great many individuals, sir. I know, Alfred. Кажи му вика да провери всеки един вкаран в Аркам затвора, вкаран от мен. И той му вика, това са много индивидуалности, сър. Та брат, хравета, всеки престъпник го е вкарал той. Остана се с това, шо го. Сега трябва с колата да го унищожим, брат. Сега ще скачаме. To start searching for the cloudburst. Upload the results to the clock tower once it's complete. Ами това е хора. Минахме тази мисия, вече тук ни да Mission Select, вече пак да продължаваме, така да избираме. Благодаря на всички, които останаха до края, благодаря на те, които... Е, Денис Николов сега идва, топ донейтера. Но готино стрим, че вече стана, нали... 5 часа. Да, вече... 1 часа е хора, от 8 до 1, много готин стрим, това може би един от най-дългите, които сме правили. Много яко, много имаше много готини забавни моменти, въпреки че така загубихме и на трите драфта и доста пъти в опитите на турнира, но важно е, че бяхме заедно с вас и се забавлявахме по най-добрия възможен начин. Най-вероятно този снимк ще го кача и в YouTube, така че за хората в YouTube, дайте лайк, абонирайте се, пуснете клип от този канал. Аз бях Чока Парляка. До следващия стрим, до следващото видео, това беше Тевчо, но и срещи хора.